Приключих с гмуркането, намерих няколко примамки, сега ще ви покажа какви са те. Е това, което намерих. Тук намерих 3 нимфички, една плувка, е този воблер. Дуо, мисля, че е дуо това, да. Много такива воблери намирам на тази река. Това може би най-интересният воблер. То е с метална опатка. Не съм виждал такъв воблер с метална опатка. Мисля, че е ръчна изработка. Много интересен гърбав воблер. С все още добри единични кукия. Хареса ми. Ще си го оставя за мене. То воблер също е интересен. Пак е така гърбав. Копечки мисля, че е. Не е правен. Тук е една либра, една хубава блесна Мепс втори номер, която смятам да използвам. Една друга блесна, това пак е Мепс Ъглия. И един фиш, доста уморен. Това са примамките, които намерих. Сега смятам да се отправя на едно място на сянка малко. Пофащах доста риба. Пофащах доста примамки. Сега смятам да пофащаме малко риба. Тук събрах хубави примамки на това място. Там по уния тело имаш някакви работи. Сега ще ида малко на сянка, ще взема варицата и ще ги хваща малко на плувка. На едно място видях, 2 риби бяха много големи. Едната беше 50 см, те бяха чивчи, бяха 2. Другата беше малко по-малка, бяха мъжка и женска, бяха се приготвили. Идва брачния период и рибите почват да се групират. Мъжка голяма с майка. Майките са по-големи. Взимам си варицата, дългия спининг, мъчака. Взимам червите и отивам да хвана някоя голяма пастърна. Ако има такава голяма пастърна, снимам, пускам. Чао за сега от мен. Ай!